Приятели, днес, не днес, други ден, не знам, ще ви напиша кога ще снимам сериал в Brookhaven, в Roblox. Ще ви покажа как се пише в Roblox, ще ви напиша, ако искате, в Brookhaven на 11-та къща. Ако е свободно, ако не е свободно, ще отидем на другата къща и ще чакаме се на фонтана. Там ще се чакаме всички. Да знаете. В Brookhaven ще ви съобщя кога ще го кача. И това беше от мен. Чао! И да не забравям, че който не дойде, няма да го чакаме. И ако ми пишете в това, няма да мога да ви виждам, ако играя. Това беше от мен. Чао!